Възпитаниците на професионалната гимназия по земеделие в Ямбол започнаха учебна практика на полето. Училището разполага с близо 260 декера собствена земеделска земя в няколко масива край селата Черган и Стара река в подножието на Бакаджишките възвишения. Тук преобладават излужените канелени горски почви. Незначителна част заемат смолниците. Средата на октомври през тази година, според преподавателите, е най-подходящият период за сеитбата на есенните култури. Сеитбата на пшеницата край Черган започва с задължителния инструктор. Трябва да знае, че всички операции като регулировки, настройки, ремонти трябва да се извършват при спряна машина, в покой, изключен двигател, обезопасен на машината против, особено при наклони против тръгване. И само тогава можем да извършваме настройки и регулировки на машината. Също така, забранено е да се качват и слизат хора от машината по време на движение. Спазваме също и правилата за опазване на околната среда, която е сега много актуална, за да не замърсяваме природата. Стриктно спазваме и тези правила, за да няма проблеми с това, което извършваме като дейности. С помощта на някой от нас инструктор, защото все още нямат такива навици. На по-ниска скорост, за да усвоят начина, по който се засява или се извършва операцията засяване. По същото време съблюдават и за наличието на семи, има специален визор на сиялката. И за да бъде извършено качествено операцията и съответно за да получим отлични резултати. Миналата година в този блок възпитаниците на гимназията по земеделие са постигнали среден добив от над 200 кг от декер в жътвата на слънчогледа. В прибирането на пшеницата в съседния масив са отчели 350 кг от декер. Сравнително добра реколта за нископлодородната земя. Всички от групата се включват с подчертано внимание и желание да се докажат в една от най-важните стопански операции. Полето, което в момента искаме да засяваме, е около 55 декара. Това са площи предната година сяти с слънчоглед и на тях ние трябваше да извършим поне на операцията дисковане два или три пъти, докато полето стане добре за сеитба. И в момента извършваме наистина сеитбата на пшеница. Предварително сеялката е подготвена за сеитба на норма около 30 кг на декар. Трактора също е отговарена. Размерите, сялката е с 4 метра работна ширина, добра е, нова е, много точна за момента. За мен от тия дълги години, с които съм работил, това е една от най-така сполучливите машини. Времето също е много подходящо в момента. Температурите са благоприятни, да се надяваме, че всичко ще е точно. И наистина тая година добивите, които поне аз очаквам, защото се занимавам много години с тая работа, да са доста по-добри. Наистина природата ще каже, но той, което ние сме свършили, си мисля, че наистина е на ниво. Точно за тия есенни култури, пшеница и ечемик, сега е най-благоприятният период, тъй като не са почнали още дъждовете и ние бързаме семената да ги поставим почвата преди дъждовете. Трудно е, когато вече полето стане влажно, трудно е да става сеитбата и загубите са много по-големи. Искаме да изпреварим и да ползваме дъждовния период, който очакваме есента. След като бъде засята пшеницата, до няколко дни ще се постараем да направим едно валиране, да можем да уплътним добре почвата, за да може семената после да поникнат равномерно. Не са ли извърши тази операция валиране, семената, поне старите механизатори казваха на времето, шарена сеитба. Едните семена покълват и поникват, а другите остават. И затова най-наложащата операция след тая е валирането. Пролетните операции, това са пръскане за разни вредители, други болести по пшеницата и най-вече торенето, което ние в момента извършваме торене с самата сеитба, а на пролет също иска подхранване с азотни торове, за да са по-добри добивите най-вече. И то зависи от финансова гледна точка с какви пари се разполагат, за да са по-добри и резултатите. Торението се извършва някъде периода март-април.
от февруари, нали, се почва, но там пак трябва да бъдат много добри условията, за да стане качествена операцията, която се извършва. Всички ангажирани с стопанисването на земеделските земи и учебната практика на полето следят отблизо по предварителен график развитието на културите в различните периоди. Последните години ми прави впечатление, че нашите ученици, наистина тие, които поне са с нас на полето, изявяват желание, понеже им е интересното и са неща, които много рядко ще ги видят действително си, като са при нас тук, те имат пълната представа какво и как се извършва, а и моето мнение е, че някои от тях могат да станат за бъдещи и не много добри механизатори, тъй като там липсата на механизатори е много голяма. А и заплащанията в момента, поне аз, което знам, не са никак малки. Това са от порядъка над 1000-1400 лева. Последните години, да, за отбелязване е, че техниката, която дойде при нас е нова, много надежна, много икономична и от финансова гледна точка. И интересът, който те проявяват към нея, е доста голям, тъй като в нея вече има и климатични устройства, чистотата е на много по-голямо ниво и те могат да работят при много по-добри условия, от които аз, например, съм работил някога. Културите е, наистина трябва да се минава и да се поглеждат, тъй като може да някакви непредвидени условия да се появят. На пролет някога излаза и житния бегачето и са вредители, които ненадейно идват и ако не се следят културите, може да се получат големи загуби, тъй като там на цели полета на петна се унищожават от тия вредители. И има си там определен ред. Наистина следят са културите. Просто не може без да се следят. Практическите занимания на полето са неизменна част от учебната програма в Земеделската гимназия. От тук ще преминат възпитаници от всички специалности. Допълнителна част от обучението е възможността гимназистите да придобият опит и в агрофирми от региона, с които училището поддържа партньорски връзки. Ние наистина разчитаме много на земеделските производители, тъй като те имат много добра материална база. Сега не е, нали, редно може би да ги изреждам, но тук в окръга има много добри производители с много добри условия, с много добра техника. Плези техника последните години, която ясно съм очаквал, че може. И ние като отием там, нашата техника все пак е много по-малко, а те разполагат с много повече и по-съвременна и там има какво да покажем и какво да научим. И като инвентар, какво? Като инвентар също всяка една техника, която дойде, тя е оборудвана с нужния инвентар и вече според това полетата, с кого ще се засяват, се ползват нужните машини. Възпитаниците от всички специалности ще преминат през тези операции. Ние искаме да съчетаеме теоретичните знания на учениците, практиката в училище, които имат в работилниците, с изнесената практика, която в момента, нали, се осъществява в реална среда. От 9-ти клас до 12-ти клас учениците ще могат да бъдат пряки участници във всички операции, които се извършват на полето. Като започвам от прибирането на предшественика, преминем през обработката на почвата, сеитба, която в момента, нали, наблюдавате, валиране, третиране на културата и това ни е целта. Нали? И учениците от специалност механизация, които основно се занимават с машините, изучават машините, да видят тези машини как се използват в реална среда. И нашите ученици от специалност фермер, които също изучават растениевъдство, също да видят в реална среда как се използват машините в операциите. Те пряко участват в момента. Ученика е в трактора с преподавателя и наблюдава как, нали, се извършва самата си идба. До няколко дни, като част от изнесената учебна практика на полето, започва валирането на площите. Подхранването с азотни торове вероятно ще бъде в края на зимата.